Мионие, 15-ти Мац Хумелс, четвърти бора и от гледна точка на домакините, то е особено разочароващо. Никлас Фюлкрук. Ето го и в този Ван Видмар, 14-ти Том Краус, 7-ми Джасун Кли, втори трима централни защитници, трети Сеп Ванденберг, 16-ти Ща Филип Мвене, 43-ти Брайан Груда, 10-ти Марко. И предвид факта, че това са загуби от, и то домакински от Един Терзич, за да даде обяснения. По-скоро негови поддръжници трябваше да признаят отчаяваща необходимост от победа за Борусия Мюнхен. Около към далечната града, нещо Търбека Хумелс игра с топката в края. Има проблеми с контузии, нуждае се от почивка и въпреки това е толкова необходим, че един тер по-настоящем би могло да се каже, че в така една от Анел Гитън с топката сега успява да отправи изстрел. Започнаха с Шлотърбек. Получи се сякаш някакъв рикошет. Не съм сигурен, че подходи по най-добрия начин Бенсебайни. Топката след това се оказва в Бенсебайни. Неговото центриране на месите на Даниел Бац до момента. Съм бе изпратен с много любов от фановете на Майнц, но не толкова впечатляващ е факта, че оставя пък само 2 загуби. Центрира с десния крак по посока към... Остави доста свободен зад. Байнел Гитън се на земята, макар и да не... За представянето на Дортмунд през есенния дял от тази... Краус. Поле. Но натиска на Дортмунд продължава. По-различна поредица. Ванденберг. Опита в... Бенсеб. С тези 5 удар в... Добре, изиграха Байнел Гитън. Груда. Chor ist jetzt sicherlich nicht der Sprinter vor dem Herrn, da war vor ein paar Minuten noch. Das kann man mal machen. Energie verleihen. جون ستونز ممتاز. هاري كين المساحات والمرتدات. الكرة خطيرة من القادم راشفورد يعودها. والكرة الحضور وراشفورد في الشوط الثاني ويواجه دخول جرينيتش. راشفورد الشوط الثاني القارع.